Здравейте, уважаеми зрители! Днешната лекция е малко по-обхватна. Отнася се до тези феномени, които са свързани с настоящето и бъдещето на маркетинговата теория. Заслуга за тази презентация има моята чудесна приятелка, която много често гостува пред моите студенти в Стопанския факултет на Софийския университет, важният представител на компанията Данон, Тинка Цонева, и с нейно разрешение правя този запис. И така, погледнете на слайд. Кой ли е продуктът, който се крие зад тази оригинална опаковка, която напомня шише парфюм, нещо луксозно, нещо, което е предназначено за консумация от богати хора? Може би сте но това е зехтин. Зехтин преподнесен като луксозен продукт. Ето други продукти, отново зехтини, в специални разработени дизайнерски опаковки, които имат дори допълнителни турбички, като едни бижута, като едни скъпи чанти, за да ни навяват на мисълта, че нищо вече не е това, което е било, това, което познаваме от миналото. Атакуват се други области на нашето лимбично съзнание, пораждат се други наши мечти, желания, дръзновения към какво потребление да се стремим. Все по-рядко ще срещаме тези традиционни бутилки. Те са ергономични, те са евтини. Може би след кризата, на която сме свидетели в момента, ще има ренесанс, ще се завърнем към тях. Но душите ни ще продължат да се стремат към Така че за маркетингът зехтинът вече не е просто зехтин. Храната за животни дори само не е храна за животни. Ето най-разнообразни, много закачливи, с много послания, опаковки, които искат да ни подскажат, че ни дават правилното решение за нашите домашни любимци. Кои са тези нови подходи в маркетинга, които бяха в сила поне до настъпването на коронавируса, който сега за всички ни е една огромна опасност? Първата бележка, която Тинка прави, се отнася до това, че всички искаме да погледнем извън границите на това, което е масово, лесно видимо или достъпно. Какво означава това? Може би все пак успехът и бъдещето няма да принадлежат на масата, няма да принадлежат на общото мнение и работа. Трябва да погледнем вън от това, което днес ни се струва голямо, а ако не е работило преди един инструмент, това съвсем не означава, че то няма да работи в бъдеще. И освен това да не забравяме, че възможности дебнат от всякъде, просто трябва да се постараем да ги откриваме. Ето ви нови реалности, свързани, да кажем, с млечните продукти. Обявихме ги за пробиотици, обявихме ги с такива с висок или нисък протеин, предложихме паучове, предложихме идеята за устойчиво развитие чрез млечни продукти. Втората много важна тема на новия маркетинг е, че все повече се стремим да изследваме консуматора чрез наблюдения, не толкова чрез анкети и допитвания, на които той съвсем не е склонен да ни дава правдиви отговори и не е длъжен да го прави. Така че се счита, че в голяма степен фокус групите, ерата на декларативните проучвания вече е зад гърба ни и ни предстои да работим с предварителни проучвания, свидетелства, за което бяха успеха в изборите в САЩ 2016 година. А защо и не да отчитаме все повече това, че хората рядко правят това, което декларират. Кой е новият подход? Новият подход е да съчетаваме наблюденията, своя задълбочен анализ, любопитството си и чрез това да постигаме знания за нашия клиент. Има много инструменти, част от тях абсолютно безплатни, които бихме могли да използваме за целта. Едно от тях е добре известният Google Trends. Друго е Keyword Tool, който проследява кои са били думите най-често търсени във връзка с продуктите, които ни интересуват от евентуалните
потребители в Google. Ето едно трето средство Answer the Public, отново безплатно, което ни помага да видим асоциациите, които клиента най-често прави с категориите, които ни интересуват. Третият принцип е, че трябва да станем все по-добри разказвачи на истории. Защо е нужно да разказваме историите за нашите продукти? Очевидно е, че консуматорите, потребителите стават все по-скептични. Те все по-рядко купуват самия продукт и все по-често значението зад него. И, за съжаление, не винаги различават истинското от фалшивото. Какво разказва добрата история? Добрата история казва кой съм аз, какви ценности изповядвам и каква е моята история. Ето ви примери за продукти, които ни разказват цяла история и ясно отграничават този продукт, който всъщност мляко няма, от традиционните млечни продукти, като не им пречи абсолютно да ги уподобяват, но не да ни карат да се замислим за какво става дума. Все повече светът започва да се маскира към неща, към които ние се стремим. Възможно е в Airbnb да се настаните в къщата на Барби и Кен, да живеете в тази розова среда. Възможно е да отидете в хотел на Нутела, където всичко да е посветено на шоколада Нутела. Четвъртия принцип е свързан с семиотиката в дизайните. Семиотиката, това е науката за знаците. Какво се случва за тази врата? Тя е достатъчно антична, достатъчно средновековна, но може би тези игриви балони ни казват, че там има парти. Цветът може да котира значение. Спомняте си класическия смесителен кран. Червеното означава топла вода, синьото означава студена вода. Ето ви символика чрез цвета. И разбира се, един жест може да има различно значение в зависимост от контекста. Дали искате да кажете, че всичко е наред, или просто искате да спрете кола на стоп. Защо имаме нужда от семиотика? Причината е много проста. Ние нямаме достатъчно думи, дори да наречем нещата, които искаме да използваме. Тогава на помощ не идват знаците. Те са по-бързо четивни, по-лесно запомнящи и се не се нуждаят от толкова обяснение. Нашите марки са неизменна част от културата, която ни заобикаля. И ето няколко прекрасни примера. С този полумесец, който ни показва, че кремът на Ниве е нощен, че табаското е толкова люто, че ни изглежда като пожарогасител. И разбира се, Барила ни радва с емоцията на честитата нова година. Семиотиката за натуралност също има ренесанс. От стремежа продуктите да се показват съвършени, с ярки цветове, симетрични форми и правилна подредба, се отива към една по-голяма хаотичност, която говори за естественост, рустикалност и натуралност. Ето пример с етикет на Activia. Подредените плочета на първата картинка, на втората са вече небрежно разпръснати и като че ли по-естествени. Това са други примери за опаковки, които демонстрират точно тази естественост и натуралност, към които се стреми. Да бъдем там, където са консуматорите, продължава да бъде изключително важен принцип. Каква е картината? Къде купувахме медийно присъствие досега? Около 5% в подвижна реклама, около 15% за времето на кратък отдих и около 80% в къщи, където разчитахме на телевизора или на печатната реклама. Всъщност консуматорите в наше време 70% са в движение, 20% в кратка почивка и като че ли само 10% от времето, когато не спят, могат да ни отдават внимание, когато са у дома. Това предполага много активна промяна в медийния бюджет и от днешната картина
на 85%, които влагаме в създаване на разбиране за нашия продукт, 13% за да го отчете аудиторията и само 2% на място на продажбата, се очаква тази картина в бъдеще да се промени, тъй като вече ще създаваме awareness чрез дигитални канали, там ще отделим 60% от средствата, за да може да ни отчете аудиторията чрез социалните мрежи. Ще отделим 35% и останалите 5% на мястото на продажба. Освен това, стремежата да се направи все по-точно послание към точната аудитория в точното време. Кои са основните критерии за сегментиране на аудиторията онлайн? Първият критерий, това е причината за покупка, reason to buy. И вторият критерий може да бъде дали клиентът може да бъде открит и достигнат онлайн. Шестия принцип на новия маркетинг. Да се използват така наречените горещи активации. Ето един случай от миналото, който помним, да бе станал световен скандал, Люински и Клинтон. Горещата активация означава, че можем да използваме всякакви актуални събития, платформите, които клиентите посещават, партньорите, които са подходящи, моментния маркетинг, календари, основните моменти пред годината или наличието на някакво съдържание, което е интересно и ангажиращо, за да правим нашият маркетинг свързан с определен момент. Ето разводена брат Пит и Анджелина Джоли. От него се възползва Norwegian, норвежка авиокомпания, като предложи еднопосочни билети до Лос-Анджелис. Защо? Защото брат Пит е вече сам и може би бихме могли да го намерим и да му предложим нашето партньорство. 10-годишното предизвикателство е един добър повод, примерно за Coca-Cola, да използва идеята да се покажем как сме изглеждали сега или преди 10 години, да ни покаже своята символна бутилка. Същото правят и компаниите част от Данон, като използват същата тази идея на 10-годишното предизвикателство. Тествай, опитвай и създавай сам с твоите ръце. Не се страхувайте да експериментирате. Докато вие тествате и проверявате, някой друг има опасност да го направи преди вас. Затова колкото и да е рисковано, действайте. Действайте, пак действайте. Трябва да тестваме не за да се учим и не за да докажем, че сме прави, а за да постигаме резултати. Да следваме по-често вътрешната си интуиция, защото и ние сме консуматори. И може би това е най-важният заключителен принцип на тази лекция, която се надявам да ви е харесала. Ако сте одобрили, заповядайте, абонирайте се за моя канал, слагайте лайкове, дизлайкове, коментирайте в съответната част. Желая ви един прекрасен ден. До скоро!